И здравейте, аз съм Файгулик и днеска и ще продължим този епизод. След епизод имам се по-късно или утре и се ме убиеш. Колко сърца? Сега съм на 3. Аз съм на 1,5. Що ни каза? Каза, помощник! Бе, ще го спра на пауза, защото той е... А, моя храната? Не, Взима. аз дойде знам как се спира на пауза тук и... Се гледах пред цялото време. Снимам нарочно сега втори епизод, защото първи епизод няма да ви е толкова интересен и поне да снимам втори сега. Трети може би няма да е днеска или по-късно просто. Не мога да се от тук брава. Бе, къде съм? Ако ми кажеш, къде си? Къде да знам, Че братя са. че ме убий после. Няма да се повишавам пък. Къде си наистина? Взем чайта ми ти. Кажи, бе! Ти да знам, бе. Взем чайта ми ти, Няма да защото снимам изчезна больше. си. Няма да снимам больше. Ето ти виждам, че ти няма. Аз не ти го виждам. Някакъв скелет дори съм спука! Много съм пасата. С опатата няма да направиш нищо без мечове. Те са Ти не два, ме виждаш дори, бе. Виждам това, къде тръгна? Ендерман дори. Какви са те човеща? Паси. С опатата са го убия. Какъв е той? Мъртъв. И аз съм бил. Сега къде? Сега гледай като ме уби, сега нито да и мен ме уби. Хора се почне много повече, защото скелетът ти ме оставят долу. Не е вярно. Къде умря сега поне? Где знам? Или у мен ме уби спайдър. Как е? Спайдър умря. Този епизод надявам се. What the fuck? Оле, знам къде е. Много е близо спавно. Взем вземайте ми ти отбирам. Не взимай ги по-бързо. Тук Я видях къщата. То свети даже. Да, то свети. Тук е някаква печка съм стояла. Два паяха му подбързо. Дай ме му убиха те. Аз ще това за малко. Аз ще вземайте ми те. Бързо. Меч, взех меч. Пукам ги. Взем, ето. Отиди в къщата, аз ги взех. Добре. Морето, убиха ме. Бързо, влизай съм отива да... Бързо, влизай. Аз влизам, отива да влизам. Много малък съм. Урам ти всичко. Отива да ви умирам, С ръката удари. И колкото? Изхъби ми едно сърце. Чакай да сме хвана, че сега сме ударили си, аз така аз не знаеш. Скелет. Па за какво ти навънка ба сега? Чакай, Го убия с лопата. Чакай, че аз ще захлупа. Убил става го. светло! Убил го с лопата. Тая нощ беше твърде трудна. Знаеш ли кой познах? Нищо. Скелет Печката и кабелстон. Виж тази стрела. Къде? Печката и кабелстон да ги няма. Аз па печката и кабелстон. Печката и... Това крафтинг тейбъл. Виж ли тази стрела? Да. Въздуха, къде се дриша. Над мен е светло. Къде бе? Не. Мислех, че говори за друго нещо. Хвърлям се с лопатка. Нали ще ме убиш, бе? Да. Чакай. Много бе. Оставете. То скелет ми се прави на най-добрия ли, бе? Дай ми меча. Чакай, сега съм Чакай, убил ме! Отил да съм наистина. Едно сърце съм и от теб и от скелета. Убили го, шместър. Не, аз съм сметна с лопатата. Мятам съм. Убих го. Убих го с лопата. Знаеш колко ме заслепи, вижте като тя. Отидам да умирам. Аз ви убих. Аз ти задах Не, храна. страх ме от теб и ти да не мога да удариш. То със скок. С лопатата. Не видяш тук башайте ми ли ти ги взе?
Без да искаш си ги взема. А, имах такова. Ето ги, Храна ето. имаш и аз се задах. Ето тук има малко дърво, малко. Такива добре. Аз взех. Намерил си храна и вече няма. Имаш си такова. Добре. Не. Не. Да? Виж, две вълни. И едното би трябвало да е от теб. Едното би трябвало да е от теб. Аз имам 5, значи спокойно. 6 вълни имаме. Да. Чакай да сега крафтинг да го направиш. Чакай крафтинг, остане печка. Айде да Служи в честа. Не. Аз ще причина. Не. Трябва да някъде да живее. Някъде други се живее, ама сега ли? Да. Дай ми брадата и меча. Сега става честа. Да, бе. Меч. Бравната е тук. И ако може и дърво. А, не, опа, дай ти моето дърво. Ако може и дърво, бе. Бе, значи моето дърво са. А, не малко дърво. Да, добре, давай ти бе. Значи килката бе. Чакай, бе. Чакай. Дърво са прави. Да, бе. Дай такова. Вземи килката, че ме да вече. Добре, дай едното вълна. Дай ти го. Пути го. Ето тук. Ето го това е само съм. Чакай бе, едно тук. Едно тук. И едно... Това? Къде ме опадат? Не, бе, не искам да я взема. What the fuck, вече минаха 6 минути, ние нищо не правим, не го съзнаш. Правим да правим. Да го правим. Айде да Нищо правим. правим, айде. Хайде, бързо взимам това дърво, главата му и да ходим да правим къща вече. Има ли тиква в тебе? Не. Иначе взима това. Аре, Предполагам, че ако не съм взел ти когато умря, аз имам. аз нямам. Имам. Аз взех една, бе. Имам в мен една, аре на някъде. Ето къде е близо мулицата, че неща. Мулица, къде е мулица? Къде да знам? А коня къде е? Коня вече не знам. И си го питаме в пето и да остана бличка някъде. Не честно къде е? Къде да знам? Ето някъде. Айде почваме. Дерито. Искам да намеря. Чакай бе. Искам да намеря коня. Къде е то? Добре, седиш ли? Ама обикновена къща е някакво подобрено сега правилно. Искам първо да намеря коня. Добре ми се. Да съм, ама той е някъде. Где е? Бахти, магари по къде е? Опа. Къде е? И съм гладен, пак се пребия след малко. Мен ли бе? Да. Що? Къде са нещата? Коня е. Бази да хълнят. Къде да знам? Бутонка отгоре. Не. Стига бе, остави ма. Ето се. Как го избера? Къде е коня, бе? Къде да знам? Нямам дърво. Хвърляме дърво. Паси коня. Паси къщата. Той е кон някакъв. Чакай, че аз съм мъж. Коня май е магиосник, защото изчезна. Няма е Тебе цялата храна в мен няма нищо. Аз нямам никаква храна. What the fuck? Не го да изчезне. Тебе, Аз ние оставихме там 5. Аз се изяда. О, майка ти. Абе, Чакай. Пази. аз го любя. Пази. Не мога да спринта. Пази. О, аз взема твоето месо. О, скърната му. Абе, на повисълте съм. Да, бе. Наистина бе. Колко му удари? Браво, бе. Стига бе. Стига. Мече е после така. Знам. Наистина. Ама аз съм на едно букчка редичка. What the fuck, не съм умрем, аз съм на повисълте бе. Аз не Чакай. знам. Не, стига. Ако ми кажеш къде те пия кон. Виж да повисълте съм. Ако му остане... Виж, и ми дадеш Това печка. кон къде беше наистина? Аз забравя. Аз Трябва да направя печка малко му. Чакай, не се взел с лова. Оф, сетих се как. Ма не да изям за ловото си мислях. Крава няма да убия. Крава? Абе, What the fuck? Остана. Минам от храна. Чакай. Ама, Спри са. Ма той аз съм... Искам да видя къде. Его коня, бе. Намерил го. Аз съм метна, защото да не съм гладен.
Чай види. Майте се умреш така. Чай види ли млечко? Не имаш ли команди тук да кажем? Аз искам да го. Не ми ги взимай. Само храната. Няма храна. Не ми взимай. Аз не мога да спринта вече. Идвам, аз съм тук. Само печката. Не бе, крадец. Си Печката. вземеш експито. Дай си вземеш какво скочиш. Печката. Има остави това. Да. Само да тъпи неща. Не, бе, стига! Стига! Отива да умивам, обаче, защото съм на половинка. Да, бе. Да, на половинка съм! Стига! То да разследва. На половинка съм, Добре, е! дайте ще го. Не, бе, стига! Дете ще му ми вика. Колко здраво хотели да умра? Искам да умра, чакай, умирам. Умирай, де. Но че иска умираш. Аз се оправя мина. Чули? Окей. Имаш му пата. Влезе към свободата. Как се изтряска. Гледай. Аз минути клипа, нали знаеш, че нищо не направихме? Добре. Направихме нещо, ама... На кого? Тъй на хората ми се хареса боя, което направихме. Не иска ли да правим 3 епизоди? Ти кажи. Имаш ли този човек, че ще убия? Нямам точно. Убивам. Може да На колко удара си? Аз съм. Има с лопата край. Айде, аз пивам си. Патата ме ще бъде. Не, видях това и зад мен. Гожни се. Тапана. А как това бързо гладня? Какво това? Не капкаш, ладно. Какъв ще ти го назад? Не бягай! Коня е там. Не знам. Абе, дай ми кравата! Не мога бягам. Гладен съм. Гладен съм! Така бе. Здрасти. Как ти можеш да храна, бе? Не, айде да стоим къщата. Ако ми дадеш храна? Това клип няма да го качваме. То нищо не поема да поне да стоим къщата за... Дай ми храна обаче, как да... Нямам! Ще убия коня. Нямам, убивай го. Аз? Знам се някого. Хора, ако не ви хареса, просто пишете в коментарите и сте останали с... Или с Байкор. И се абонирайте за... Няма да се абонирате. Пасе да храни? Не, за Ендервайн се абонирате. Абонирайте за Ендервайн и за... Байкор. За Геймър Диктатор. 45 абоната има. Има 40. Видях колко ли... И аз видях. Честно, аз вече почвам да купая Дай ми долу. храна. Няма храна. Но сега не дай, че на първи епизод всички имат таймен неща. Ние на втори епизод не можем нищо да направим. Ако се бише, абе! Стига да съм обишва, стига, На колко да? Маркъв ми шибна на ти съм на едно съм. Не, обещавам. Ай, ти да едно се ударим. Не, бе. Видя ли? Пак ти идиота, бе. Да те убивам. Колко минути е това филм? 13. И това беше от мен да не ви е харесал. Не си говоря се. Дай ми нещата! Да ми е харесал този клип и Не, чао!